днешния ни детски проект ще използваме борови клонки. Първо ще поговорим за бора. Борът е иголистно дърво. Това значи, че вместо широки листа има иглички. Всяка игличка живее няколко години и дори през зимата остава зелена. Затова борът е вечно зелено растение. Той запазва цвета си благодарение на восъчния слой на листата, който не позволява на студа да го изсуши. Това е причината горите да изглеждат толкова живи и през най-студените месеци. Разликата между тези две клончета. Имаме бял бор и черен бор. Дължината на игличките на белия бор е около 10-12 см. Хубаво е, когато сте децата, да вземете една линейка и да ги измерите. Черния бор е с двойно по-къси иглички, около 5-6 см. И при двата бора игличките са на снопче. Те имат нещо като шапчица, която държи двете иглички. Само че при белия бор те са малко по-светли и по-нежни, а при черния бор също са по две в шапчицата, но са доста по-плътни и малко по-тъмно зелени. Кората на белия бор е малко по-светла и по-гладка, докато при черния бор има много типични люспички. И малко по-тъмна. Двата бора имат разлика и в шишарките. Този с дългите иглички, обикновения бор, има мънички шишарки от 3 до към 7 см. Те са с по-рехави люспи. Това са люспите. Не са плътни, а са по-разперени и леко заострени на връхчетата. При черния бор шишарката е доста по-плътна, по-тежка. Люспите са много по-плътни, а връхчета е по-заоблена. Започвам от тази форма. Някои от вас може да се сетят какво ще правим, а други ще се изненадат. Тази форма ще я облепим с двойно залепващо тиксо на лентички. Между самите лентички може да сложите по 3-4 мм свободно пространство, не е проблем. И ще ни трябват игличките на двата бора, които ги обсъдих. Дългите и късите. Късите иглички започваме от крайната лента и винаги ги слагаме на другите ленти в горната част, за да върват горе-долу по контур. Дългите иглички ги слагаме от долната част и в средата. И вече предполагам сте се досетили какво ще се получи накрая.
Аз ще започна в началото и ще оставя последната една-две лентички за децата, защото това е трудоемка работа и понеже едното ми е мъничко, няма да има търпението да нареди всичките иглички. Така че на него ще му оставя последната лентичка. Да започваме! Тук свършихме с черния бор. Тук нататък слагаме бяло до тази лента. Последната също ни е с черен бор. Всичко е с дългите иглички на белия бор и само в горната част също слагаме от късите иглички на черния бор. Тоест, първата и последната лента са черен бор и горната част, средата бял бор с дългите 10-12 см иглички.